Да, току-що кацаме. И интересно е, че в Брюксел се виждаме и трябва да си говорим през такива разстояния. Аз ще кажа следното, което го казах и когато приех мандат. Ще изпълна задълженията си по Конституция и съм го направил. Дал съм своите предложения за издаване на указ. Повече по въпроса няма какво да кажа. Сега на ход е президента Радев. Призовавам го и той да си изпълни задълженията по Конституция. Предложенията са изцяло мои, просто така се стекаха обстоятелствата, че се появиха призиви от партийни събрания. Само че те бяха в последствие от разговорите, които проведах, и това не е трудно да се провери. Закъснението в 10 часа вечерта при първото ми предложение се дължеше на това, че изчаквах комуникация с президента, защото аз смятах, че така е коректно. По този въпрос той даже е запознат с двете промени. Наистина, аз нямам какво повече да кажа. Очаквам той да направи своята стъпка по Конституция, защото, както казах и на първото заседание на Министерски съвет, България не може да бъде в режим на изчакване. Два дни са твърде много. Изборите са на вратата. Външно министерство има много сериозна роля при организиране на изборите. Нямам доверие на двамата министри, които съм предложил за смяна, тъй като не могат да работят на оборотите, които аз искам. Искам непрекъсната комуникация, това се отнесе за всички министри. Искам непрекъсната комуникация и бързи решения. Наистина нямаме време за изчакване. Господин Пърняков, е партийният началник, чието щение изпълнявате според президента? То е ясно кой е, само че аз ви казвам и не е трудно да се провери, че разговорите, които бяха по промяната, се случиха доста преди изказването на партийно събрание, на което и да е партийно събрание, който да се изкаже, не би ми оказал никакво влияние. Така че това е. А иначе, по всякакви въпроси съм готов да продължа комуникацията си с президента Радев, въпроси, които се отнасят до бъдещето, доброто бъдеще на българските граждани. Освен това, още едно нещо казах, когато приех мандата, и то беше, че няма да се отклоним от европейския път на развитие на България, и това ще го спазвам.